Кредитните консултанти са тясно специализирани и профилирани специалисти в областта на кредитирането. Кредитният консултант е всичко, от което имате нужда, когато става въпрос за вашия кредит. Поддържат постоянни контакти с банките, с оценителите, с нотариуси, с адвокати, дори с юристи, с клиентите и с роднините на техните клиенти, когато са част от сделката. Кредитният консултант ще спести вашето време, ще ви направи най-добрите оферти от банките, ще вземе най-добрите условия за вас и най-важното, може да ги сравни абсолютно безпристрастно. Кредитните консултанти познават много добре спецификите и продуктите на банките и за това може да ви насочат към правилната банка. Когато имате казус по сделка, кредитният консултант знае как да го реши. Кредитните консултанти имат опит и много сделки приключени зад гърба си.